Твой коментар за това спасяване? Ами, върви му на украинеца в мачовете срещу Левски. Не случайно се заговори именно за интерес през ползата на Левски към този вратар. Много добри спасявания направи. Тук идеално се справи с програма минимум, а тя беше наистина да не тръгва предварително и да остави тялото, центъра на тежестта изправен, за да може все пак по някакъв начин да може да реагира. А много добра работа и на лявата ръка. Разбира се, много пъти съм го казал, че в такива ситуации да се стигне до спасяване е нужна и огромна доза шанс. Но тогава, когато се опитваш да правиш всичко правилно, спортното щастие те спохожда и се стига до такова минимално докосване, което в крайна сметка един кадър има зад, точно зад на